Здравейте хора! Ние сме BG Plays. И сега ще играем... Виждам. И сега ще играем тако с Wizards, TNT Wizards в Hypixel. Не, ще играм в PvP България. Да. Аз съм с теб. Аз съм с теб. Давай, виждам те. Да, 50 човека скочиха тук. Къде са, бе? Ще ги дигна във въздуха. Смаш! Дигни ги. Как имаш смашки, бе? Не купих си го. Само на книжи Wizard, дали има? Трябва да имаш една пръчка. Стикс. Аз имам пръчка. С нея тикаш. Ама с моята се телепортирам. Значи на Connect. Аз мога да отида там. Help me, базата е засеха. Виж къде съм, Киро, ти не можеш да дойдеш тук. Мамко. Да, то Колю снайпериста. Аре, то не пукна. То колко сърце. Чакай малко, че OBC-то ми... Имам чувство, че виповете имат повече сърца. Да, като снимам с 0 FPS. Не, сериозно. Взимат и от процесора. Много ясно, че ме взима. Смаш! Не трябваше да идвам тук. Къде си ти? Да, то човека лети, гати. I don't wanna give him this point. Ние сме червени. Ама ти си такъв, нали? Ти не си червен, нали? Червен съм. Я че къв съм. Червен съм, бия сини. Дори убих и. Да, то бати снайпериста. Пак точно ме килна. Бе, той има две под тяхната. И от нашия има един. I don't care. Защо не мога да го превзема? Трябва да седиш на едно място, така да се разхождаш на него. Пукнете, бе! Стъннаха ме! Да, май ти се доигра лол, нали? Ние наистина стъннаха ме! Той Ice Wizard да може да стънва. Нали? Да, като да затвори в такова. Не! Ето виж, пак ме стъннаха. Станат ли 2000 точки, бият ме. Бачка, то откъде ма цепи, бе? Аз винаги искам да съм от Blue Team, защото винаги печели. Имам само 2 загуби с Blue Team. Пък съм играл поне 20... Не, по-малко. Около 15 игри съм играл. Пък само 2 загуби. Мри копеле. О, Да, ние имаме 276, те имат 1276. Ето го Колю снайпериста, бе! Ко става? О, пента! На теб май са играли ли? Да. 6 кила. На едно сърце съм и ги бия, бачка. Ще го направя седма. Даде ми 23 токена. Аз им викам токен, че ми е по-яко. Играйте са май в HypeMC. Играем ми се това, но вчера колко игри играх, като ти свърши нета, де? Да, бе, на мен такова спряха ми интернета. Бах тъпа наред. Ние снимаме сега 11 часа, 31 декември. И нали е така нова година и може да направя giveaway на Mystery Gift на League of Legends. Нали, все пак трябва да има участници, трябва да има 50 коментара. Или 50 ще направя отделно. То само един да пише, той ще се го спечели. Поне 30. Добре, аре, 20 да е. Няколко. 25, аре. Бачка, какъв то снайперист, бе? Бах ти випа.
той има специални класи за випа, нали знаеш? Аз си лета. Аз съм с уидър главата. Да знаете какъв бък става. Аз разбрах как да лета, като напишеш fly. На... Fly. This command is not unavailable. Oh! We win the game! Yeah! We won the game! We won! Yeah! Да, то... Тома. Айде един ти ентирам. А? Един ти ентирам. Тънатърън. Аре, влизай в... 2-0. 2-0. 2-0, къде това 2-0 бе дева? Да. Влязох. Къде си? Тук съм. Значи аз съм. I don't care. I want it. Опа. Пак го си. Какво? Пак го си. Ти май не снимаш, батика. Не снимам. Си излагаме на нова година. Първия клип. А на мен ми вари с 3 FPS, защото играя на На мен- 16 чункс. На мен... На мен 18 чунк. Как да видя 26 чункс апдейтс? Как да се видя къде е това? Не бе, това натискаш опция. Опа! Дисконектнах. Бах! Бам! Какво да се каже? То... Винаги дисконектва. Аз пиша лоби. Нали? Тук ще имам клипче. На нова година. По-добре ново направи. Или по-добре на League of Legends да го направим. Да видят Пенти моя Games пента. Spy. Пента на ботове. Аз направих 3 пента. Прати толкова не е правил на бот. О, влязох в TNT ръна веднага. Аз влезнах ли? Къде? Ето тук. I don't care. I fuck it, Juju. Ари Харам Шейк. And do the Harlem Snake. Ами през това клипче дето от Harlem Snake. Какво? Това пък къде го чу Harlem Snake? Това е. PewDiePie. Кой? PewDiePie. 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 Хора, вие знаете ли че аз съм PewDiePie? PewDiePie is Bulgarian. Да, представяш ли си да има PewDiePie Belgarian. Да, смятай. Чакай. Знаеш, че PewDiePie направи такос 19 милиарда. Милиона да. Какви милиарди, какви... Милиони сабскрайба, бе. Чакай, че... Нещо става. Лаги. Да, бе! Jetpack. Сега ще Double падна. jump. Даде double jump jetpack. Как ми се че? Да, хората измеряха, аз още съм на първото. Вече съм на второто. Сега, важното е да знаеш тактиката. Знам я тактиката ти. Видяхте ли тактиката? Аз си джампам. I don't care. I fuck it. И сега ако падна тука, ще умра, така че отивам там. Ето го. Глупчето. Падна ли, бе? Паднах. Тъннахте. I don't care. I fuck it. Do the Harlem Snake. И на кой клип на PewDiePie го чу това? Такова е. Той ни каза до да Harlem Snake.
такова на ниша с едно прасе го върти. О, Harlem Snake! И добре. Дуда Harlem Аре, Snake. пише лоби. Да играем един TNT такова. Стън ли беше? Какво беше? TNT стън? Hot Potato. Ай, то не се казва от TNT так. 4-1. Къде го видя? 4-1. Да, то ще има да се чака малко. 3-1 няма тука. 4. А, да. Дуда Harlem Snake. Дуда Harlem Snake. О, то няма скин като мен. А? То няма скин като мен. Жо? Да. 4-1 няма. Как да ма няма? Тук къде си? Дуда Harlem Snake. Ето това. Да, напиши на всички да правим Harlem Shake. Или напишете hello, напиши hello YouTube Harlem Shake Duo. И да скачат всички, това няма ли да яко? Дуда Harlem Snake. Аз съм диджей тук, махайте са много диджеи цувци. ОМФГ, знака БГ. Къде бе? ОМФГ Skydance Minecraft, ОМФГ Deathlock, ОМФГ Капитан Sparkles, ОМФГ Body of 40. ОМФГ Motherfucker. ОМГ Son of Barzer. Sona Cost Barzer. О, почвам. На мен мишката ми се е бава. О, на любимия ни мап. О, на мен. Да, и TNT-то до газа ми. И мой, и на мен аз вървя. С my ass. Ела там в една дупка. Не знам, аз гаскам по стъклото. Къщичка. Дурда, Harlem Snake, то точно до газа ми. На, цунка, не цунка. Не. Не го съм Мръс. Устата ми. Дуда, Harlem Snake. Аз съм в една дупка. Ами аз съм вътре също. О, магазинчето! Ама фъга. Аз съм до палатките там. О, О, за... мага, виждам те! Някой ме удари. Защо ме тя- удари? Къде ти бе? Не знам, аз гасках. Къде си? Бързо. Къде си? Дуда, Harlem Snake. Правя Harlem Snake. Стига с това. Ела под моста там. В дупката. Аз съм. Дурда, Harlem Snake. Cool. Аз знаеш ли ти си TNT-то? Ай, дай ми да вляза, бе! Аре, влизай. Ма не съм гей. Излизай! Абе, fuck you, bitch! Вън от дома на Хобит. Бягай! Земи! Бягай! Не в мен! Ей! Ама ти си голям умрел човек. Земи! Ти си голям... Добре, Да, Harlem Snake. сега можем... То компас ще го набутам в газа. Влезе. О, Хора, да много виждате. Не го виждат. О, fuck, bitch. О, тук някакви се любят. О, някой му удари. О, Аз той има... той е... Не, няма. Абе, стига се му удари, бе. Искам да си скоча! Дуда, Harlem Snake. Забравя да скоча. Son of a battle! Виждаш ли, че се бъгнал? Ти им е 0. Ти за вас! Тук ни! Зи
Вземи! Дай му го на то с черната глава, нега. Нега! Аре, как си тъпа? Помощ! А така, то нига с черната глава. Давай, удри! Майка ти! Тежко! Майка ти! Имам 15 секунди да дам на етия негри там. Еца. Come on! 4 секунди! Пукни! Бум! Искам да го драпна! Аз тук гледам знака. Те Пак е знак. пък къде са качили, бе? Къде е това? Как се е качил тука сега? Аз знам. Това много лесно се качи обачка. Как? Не знам и аз се качи другия път. Ми качи се, бе. Дуда Хагнетник. Аре Мисля, че после... е тук. Cowboy and Indians. О, тук е някакъв в земята направо. Знам, май следвам твоего... И добре, това беше от нас. Очаквайте другия клип с giveaway на Mystery Gift и Киро може да направи някакъв giveaway. Да, Ще направиш ли? а той е педал. Чао! Няма да спра. Ще направиш ли giveaway? Да, на Майнкрафт. На Minecraft премиум акаунт. Да, може, ама... Вау! Ти имаш ли пари да купиш и да такова же? Да. Мога да купа 6 точно сега. Вау! Браво. Ма, просто мързим. Аз мога да купя, ама... Не, или на League of Legends мисля да дам скин на Ясу. На Ясуо. Да. Добре. Ама... Или да дам РП. Те ще изберат. Очаквайте следващия ни клип с giveaway на Mystery Gift Байташ. и на нещо, което ще гифтва. РП, не. Ще се разберем после и до скоро.